През очите на опита, ако можеше да се върнем назад, щяхме да направим тези неща различно при ремонта и обзавеждането на апартамента ни. Здравейте, аз съм Зорница, а това е Аглю, канал за всичко полезно, практично и изпробвано. И днес поделям опита ни с ремонт и обзавеждане и поглеждайки назад, какво бихме направили различно. В това видео ви разказах как без спестявания купихме първото ни собствено жилище. От тогава минаха 5 години и нито за секунда не сме съжалили, че го направихме по този начин. Да, имаме ипотека, тогава беше равностойна на найема, който така или иначе плащахме, а сега е значително по-ниска от средните пазарни стойности на найеми. В момента ситуацията на пазара на имоти е съвсем различна, цените са двойно, тройно и повече по-високи. Да започнем първо с грешките при самия ремонт, който беше основен, с сваляне на всичко без до грама. В Инстаграм имам съхранени истории от процеса, ще ги използваме и тук. Първата грешка, която не бих допуснала отново, е работа с близки хора. Динамиката в личните отношения е различна от тази между клиент и майстор и е възможно или да останете недоволни от свършената работа, защото не искате да си развалите отношенията с човека, който я извършва, или да настоявате работата да се свърши качествено и според инструкциите, и в този случай да рискувате да имате временни или трайни търкания с близкия човек. Затова, ако планираме следващ основен ремонт, няколко месеца по-рано ще се свържем с майстори, ще поискаме оферти, срокове за изпълнение, възможно начална дата за започване на работа. Защото нашата втора грешка беше, че имахме предвид само един екип за работа, технически беше само един майстор. Когато се наложи промяна в движение, нямахме време за избор и трябваше да се задоволим с хората, които намерихме в спешен порядък. Не можехме да си позволим да плащаме наем и ипотека едновременно дълго време и трябваше да сме буквално светкавични с нанасенето. Да, технически може да се нанесем и да правим ремонт докато живеем в жилището, но силно не го препоръчвам с малки деца. Нашите тогава бяха на 5 и на 2 години. Екипът за къртене беше чудесен, работиха бързо и качествено, в рамките на един ден бяха готови с изкъртването на всички, а имахме безумна масивна вана с лят бетон. След тях обаче нямахме алтернатива на единия ни майстор и посредника тип бригадир, който намерихме по обява, беше абсолютен аматьор. Ако можех да върна времето назад, нямаше да работя с него, но тогава му гласувахме доверие, защото нямахме друг избор и най-фрапантната грешка, която щеше да се случи, ако не бяхме постоянно на обекта и не се бяхме намесвали, беше електрическите кабели в банята под плочките. Знаете, има стандарти, които трябва да се спазват при свързване на проводници. Един типичен начин е увиването на двата проводника и покриването им с изолиращ материал. Но не, при нас не беше така. Посредникът беше довел някакъв майстор, който просто навързва проводниците с обикновени бакелитни лустър клеми и ги оставя така. Ако имате дори съвсем малко познание или дори въображение, можете да си представите какво ще стане, когато тези връзки бъдат покрити с мазилка, лепило за плочки, плочки. И когато неминуемо спрат да дават контакт или изгорят, дали сами или заедно с цялата инсталация, как ще трябва да изкъртите банята, за да стигнете до електрическата инсталация и да я поправите и подмените. Оказа се, че този висок професионалист, който ни беше предоставен от посредника, е човек, който е свързвал електромерите на електроразпределително дружество. На него уменията реално си му бяха точно толкова да свърже проводниците с лустър клеми. По обява спешно търсих нов електричар, дойде човек, с когото имахме кардинални различия във възгледите и всичко приключи преди да е започнал. Водопроводчикът ни обаче беше фантастичен и защото бяхме доволни от него, го помолихме да ни препоръча добър негов колега, който да поеме електрическата инсталация и наистина, три пъти за щастие, всичко от тук нататък премина по мед и масло. Освен прецизна работа, новият ни електричар ни даде ценни съвети за осветлението, които веднага използвахме и сме много доволни. Майсторът за лепене на фаянс, за наша изненада, беше жена. Възрастна, нищичка и слабичка жена. От липса на време, от липса на наш опит, с доза жал, не я сменихме, но това е една от най-големите ни грешки. Не само беше изключително бавна, говоря за скорост от 2 до 5 залепени плочки на ден, но и до ден днешен мисля, че ни беше излагала за всичко, за това, че е работила дълги години по строителни обекти, че отлично се справя сама. Там е цяла отделна история и ситуация, която никога не бихме повторили и бихме реагирали веднага, но учихме се в движение, слагахме обеци на ушите. Тя, майсторката, е и причината да се забавим много с ремонта, защото в един обект банята е може би една от най-приоритетните. Готова ли е банята, може да има възможност да използвате туалетната, може да работите, що годе, по-спокойно. При нас
нямаше нищо, нищичко в банята, само канал, стапа. Трябваше да търсим къде в околностите да ходим до туалетна. Освен че, както казахме, беше безумно бавна, майсторката ни не умееше да използва машината за рязане на плочки, знаете тази, която надрасквате плочката и чупите, и вместо нея използваше аглушлайф. Мисля, че до днешен съседите в квартала не са ни простили за шума, който вдигаше тя. Режеше ги на терасата. Накрая се оказа, че плочките, които лепи, са покриви линии. Всички. Разбра се, когато дойдоха следващите майстори да монтират окачения таван. Затова съм ви разказвала в Инстаграм как между плочките и тавана остана луфт. На места беше 3 пръста и понеже не са равни и плочките и тавана, от 3 пръста намаляваше до 1. Запълних сама, след което лепих декоративни лайсни. Сега след корекцията, за щастие не си лечи, изглежда добре. Въпреки не една и две фиаско ситуации и майстори, които не бива да използват това описание за себе си и още по-малко за работата си, срещнахме и страхотни професионалисти. Водопроводчик, професионалист за нареждане на паркет и настилки, електричар, както казахме от третия път, мебелисти. Прекрасни, препоръчваме с удоволствие. Третата грешка реално не очаквах да се случи. Странични хора, наши близки и познати, влизаха свободно на обекта и без наше знание са давали насоки на майсторите, различни от заданията, тези, които сме дали ние на майсторите. Резултатите бяха съвсем различни от заданията ни и замисъла ни. И сега имаме стърчащи кранчета и тръби, които бяха предвидени да бъдат скрити, но както казах, наш близък е дошъл по обектите и е променил първоначално зададеното място, а когато го видяхме, вече беше късно за промяна. Следващата грешка, която като първоначална стойност е доста малка, но като краен резултат доста голяма, е фугиращата смес в банята. Реално фугиращите смеси са две. Едната за гранитогреса, който имитира дърво, и една за белите плочки. За дървесните я избрах аз, беше церезит в цвят канела, кафе или нещо подобно. За белите плочки се доверихме, колко бяхме наивни. Доверихме се на майсторката и купихме друга. Вече беше фугирала, когато видяхме, че бялата фугираща смес не е гладка, като тази на церезит кафявата, а като цяло е грапава, все едно е с пясък. Същата е и в кухнята, всеки ден ни буде очите. Да, можем да я сменим, но за момента нямаме желание да си го причиним. Когато започнем ремонт и имаме и време, и настроение, е възможно да свалим старата фугираща смес и да фугираме на ново. Една скоба, ако ви предстои ремонт, напомням, че фъглите се слага силикон, а не фугираща смес, защото фугиращата смес може и почти сигурно ще се напука с време. Има силикони, които са от същата серия като фугиращите смеси и са в един цвят. Грешка номер 5. Вратичката на ревизионния отвор в банята. И не непременно самата вратичка, която беше с плочки и минимално се забелязваше, аз я исках такава. Като монтаж беше отлична, плочките си лепих и фугирах сама, защото нашата майсторка отказа да го прави, не можела, не го е правила, не иска. Грешката е в самото местоположение на вратичката. Може би трябваше да я планираме нагоре или встрани, още на етап изграждане на ВИК инсталацията в банята, на мястото, което е сега, постоянно се мокри при всеки душ. И така, налепена първоначално, издържа 4 години, но се отдели накрая от самия гипсокартон. И не, това не е обикновен гипсокартон, който има в стаите, има такива, които са специални за мокри помещения. Накрая беше неспасяемо и я сменихме с тази не особено красива, но практична пластмасова кафява вратичка. Отново скоба за банята. Миналата година бяхме на почивка за няколко дни в Слънчев бряг и в хотела ни имаше някакви вълшебни плочки. Банята беше без вентилация и такива наклони и плочки, че след точно 15 минути след като сте си взели душ, банята, пода и стените бяха абсолютно сухи, без нито капчица. Не знам точно какви бяха, но със съпруга ми искаме да ги издирим като тип плочки, за да ги използваме при следващ ремонт на банята. Няколко грешки, които не съм сигурна дали са в част ремонт или обзавеждане, защото се сменят лесно, когато решим. Но защото говорим за баня, нека да ги сложа тук. Бойлер. Колебаяхме се главно между две марки и изтеглихме късата клечка с този, на който се спряхме. И в предходната квартира имахме хоризонтален бойлер. Там работеше безотказно. Тук също трябва да имаме хоризонтален бойлер, защото няма място за вертикален. Ако нямате опит,
трябва да знаете, че при еднакъв воден обем на хоризонтални и вертикални бойлери, вертикалните имат повече топла вода от хоризонталните. Заради тясното и малко пространство, както казах в банята, ние нямахме друг избор, освен хоризонтален. Честно казано, накрая изборът ни на марка беше малко онче-бонче. Вярвахме, че този, който сме имали, този, който избираме, са еднакви и съпоставими, нищо, че са от различни марки, и решихме да подкрепим местното варненско производство, защото много други хора бяха доволни от тази марка и изненада нямаше достатъчно топла вода. След около година новия ни бойлер прокапа и викахме хора от гаранционния сервис да го ремонтират, сменяха нагревател, изчистиха варовик. Варовик има при всякакви бойлери във Варна. Все още сме с него, все още не сме го сменили, само защото заработене работи, макар и не оптимално. Със сигурност съвсем скоро ще подменим бойлера, защото или не оцелихме удачен модел, или поначало самия уред, който ни се падна, е бил с някакви дефекти. Ако имате препоръки за хоризонтален бойлер от 80 литра, ще се радвам да ги споделите в коментарите. Продължаваме. Гена много искаше огледало с LED. Намерихме достатъчно симпатично с шкаф, защото аз исках да има шкаф над мивката. Поръчахме, дойде, трима души го монтираха, защото е супер тежък шкаф с огледало. Беше красиво осветление на няколко различни нива, но за съжаление спря да работи след точно седмица. И въпреки че беше в гаранция, самата процедура по ремонт и подмяна беше доста сложна, затова решихме да не я правим. От производителя тогава не предлагаха ремонт на място. Трябваше да свалим шкафа, да го върнем в магазина, от който сме го купили, те да го върнат на производителя. Той да го прегледа и да каже дали гаранцията покрива или не покрива ремонт или подмяна. В този момент бяхме под пара по всяко направление и решихме, че можем да живеем и без осветление на шкафа в банята. Поне на този шкаф, следващия път се надяваме да оцелим. Мое желание беше да има голяма душ-пита и изобщо не съобразих, че бойлер е твърде малък за такъв дебит вода. Ако сте на централна топла вода, би било чудесно, но с бойлер и особено с 80 литра хоризонтален, топлата вода свършва за 10 минути. Допълнително, на бъдни вечер миналата година, целият душ с пита започна да пада бавно в ръцете на Настя, плавно като на забавен каданс. Махнахме го и го подменихме, и докато бяхме за душ, подменихме и крановете. Ако се колебаете, силно препоръчваме батерия с термостат. Изключително улеснение, особено когато децата вече взимат сами душ, завъртат само едното кранче, на другото сте нагласили идеалната топла вода. Не се налага да регулират сами топла студена вода, не пищят, защото не се оцелили температурата, и не ви викат и не ви мокрят, докато вие регулират. Гръб на кухнята. За първи път планирах и проследявах създаването на кухня, и докато до ден днешен самата планировка ми допада, плочките, които бяхме избрали за гръб, залепиха по начин, по който сребристата лента беше абсолютно задължителна. Сега бих го направила с фуга. Ако харесвате такива плочки, имайте предвид, че се чистят много лесно, защото са плочки, но колкото повече фуги имате, толкова повече фуги трябва да чистите. Паркет. Признавам, 5 години по-късно все още ни държи влага от ремонта и не ми се мисли за момента, в който трябва да сменим ламината, защото беше бюджетен вариант, не най-ефтиния. Най-ефтиния беше около 6,99-7,8 лева. Нашият беше 15 или 16 лева на квадратен метър. По-качествени бяха около 30 лева на квадратен метър. Този, който можехме да си позволим тогава, след 2 години започна да скърца, а сега 5 години по-късно на места се и бели. Ако сега подменяме и имаме пари, бих инвестирал в FPC настилка, която се полага точно като ламиниран паркет, но е несравнимо по-устойчива и по-приятна на допир. Врати. Исках непременно бели врати с орнаменти, така беше мечтания ми дом, мечтаните врати. Обиколихме няколко магазина и накрая решихме да ги поръчаме не от строителен хипермаркет, където също ги имаше в наличност си за поръчка, а от фирма, която се занимава с доставка и монтаж на врати. Предложиха ни различни видове, главно бяха произведени в Турция, а това беше единствения вариант, който ми допадна. Тогава тези врати, които купихме, бяха произведени в Украйна. Не знам в момента дали има същия модел, но нашите врати не бих могла да препоръчам на никого. Първо, не се затварят от първия път, трябва да затворите веднъж, после да натиснете веднъж, дваш, триш и пак не е гаранция, че ще се затвори. И от самия монтажен екип, не, монтажист,
Не знам как взимаха размерите, но когато пристигнаха вратите, бяха по-дълги от необходимото и майсторът, който ги монтира, ги отряза в долната част, от което сега фолиото им се бели. Тази в хола постоянно увисва и наместваме редовно, за да може изобщо да се затвори. Дръжките се обелиха, рамките също падат и на места сме закрепили стиксо, за което отново е отговорен монтажа, не самите производители. Не сме се отказали да ги сменим, но не искаме да направим следваща подобна грешка и така и още не сме избрали нови. Ако имате препоръка за качествени бели врати с орнаменти, които имат вариант без стъкло, само врата и с стъклени прозорчета, ще се радвам да споделите в коментарите, ще е полезно и за други, които гледат видеото и планират ремонт или търсят врати. А ако не сте доволни, също споделете, за да спестите грешки и пари на някого. Не бих казала, че е грешка, защото нямахме бюджет за нея, искахме да го направим, но не сменихме дограмата и климатиците, или поне само климатиците, сега се налага да го правим. Дограмата е стара, некрасива, за да не използваме други думи, но за сметка на това шумоизолира добре. Това бяха основните грешки при ремонта, а сега да обърнем внимание на това какво бихме направили различно при обзавеждането. Аспираторът в кухнята е към ремонт или обзавеждане, защото аз исках да избера семпъл и тих, сравнявах децибели, търсех модел, който да е с по-ниски нива на шум от останалите. Оказа се шумен и неефективен. Предпазната клапа, която спира проникването на миризми от съседите, беше изключително шумна. Все едно, че хеликоптер излита от кухнята ни. Виждам, че има безшумни и автоматични, но те са на цената на нов аспиратор. В момента, когато съседите готвят, миризмите идват у дома и не само миризми на готвено, но и когато съседите пушат, се налага да пускаме нашия аспиратор, за да може да противодействаме по някакъв начин. Ще го сменим, но се замисляме дали да не е абсорбатор. Разликата между аспиратор и абсорбатор е, че аспираторът е като тип прахосмукачка. Всмуква въздуха и го насочва в комин или навън през отвор, към който е монтиран. Абсорбаторът не се включва или може да не бъде включен към такъв отвор, защото работи на принципа на филтриране на миризми с помощта на филтри, обикновено такива с въглен. Предимствата са, че няма да има такова споделяне и връщане на миризми, а недостатъкът е, че е необходимо да се подменят филтрите, което е цена за консумативи. Фурна. Първата ни фурна беше Ханза, защото избирах по цвят. Исках да е бяла и тази беше в бюджета ни и съжалявах през цялото време, в което я имахме. Първо, имаше изключително силна неприятна миризма при употреба в продължение на няколко седмици. Бях почистила преди употреба, както е според инструкциите, след което загрях, изпекох, не помогна, направих го още два пъти. Отново силна, задушлива миризма. Дори отваряхме, сваляхме фурната да видим дали няма някакъв останал материал, който да е от горната страна да се нагрява и да има такава миризма. Не. Чистих с вода и оцет, преварявах вода и оцет. Не помогна. Следващ недостатък беше, че самата фурна беше по-квадратна от тези, които сме имали в предходни квартири и тавите, които имахме, събирани през годините, не влизаха в новата фурна. Миризмата изчезна с времето, купихме нови тави, но самата фурна беше с особен темперамент, понякога решаваше, че няма да работят долните релтани и, например, баница ще излиза абсолютно бяла и недопечена. Но на следващото пускане ще работи. И така 3 години отказахме се от упражненията и я сменихме преди 2 години, мисля, с Bosch, от която бяхме толкова изненадани, че бързо изпича, че ни хвана напълно неподготвени и бяхме изгорили първите си препечени филийки. Котлоните ни също са Ханза и към тях нямаме никакви забележки, чудесни са. Столове за хранене бяхме избрали много преди да изберем апартамент. Много ни бяха харесали тези в ресторанта на Айко във Варна и искахме да имаме точно същите в бяло. Купихме си ги от Айко, за да сме сигурни, че са еднакви. Това бяха най-неудобните и непрактични столове. Долната част беше кожена и постоянно се цапаше. Почиствах всеки ден с гъбичка, микрофибърна кърпа, но имаше разстояние между тази кожена седалка или приставка и самата пластмасова седалка, където непрекъснато влизаха трохи и буклуци и нямаше начин да се разглоби, за да се почисти. Просто трябваше да обърнете стола и да изтърсвате. Облегалката беше неудобна, отпускаш се назад, а тя се огъва и поддава и накрая, когато кожата започна да се бели толкова много, си казахме стига и заменихме с нови столове. Осветление. Много искахме да имаме голям LED плафон на тавана и го избирахме с голяма радост. Имаше настройки на цветна температура, регулиране на мощността, таймер, дори
функция Луна. За съжаление, изгоря след точно 2 години употреба, разбира се, която вече няма гаранция. Отчитам го като грешка и урок. За напред бихме взели с плафон с меняеми кружки, а не цял модул, който да се налага да бъде подменен, в случай, че спре да свети, с кружките е много по-лесно и по-евтино. И една скоба за кружките, някои марки LED осветление, обикновено по-достъпни като цена, променят цвета на светлината си в хода на експлоатацията. Бях купила LED кружки с неутрална бяла светлина за кухнята, но с течение на времето започнаха да имат забележим зелен оттенък. Целият ни ремонт. От получаването на ключовете, прескъртане на кухня, баня, настилки, сваляне на тапети, ВК инсталация, промяна на електрическата инсталация и къртане на улеи на тавана, защото нямаше нито една кружка на тавана, преспокаването на кабели за лампи, изграждането на стена между банята и кухнята за мазане, лепене на плочки в банята, фунгиране, шпакловка, боядисване, монтаж на ламинат, сглобяване на кухня. Бяха 45 дни. Да, имахме довършителни работи. Първата вечер спахме без завеси. Нямахме легло в спалнята, не беше дошло, дори не беше поръчано. И четиримата спахме на раздегателния диван в дневната, но се бяхме нанесли в първото си собствено жилище и беше фантастична емоция. Това, което искам да кажа е да при правилна организация на дейностите и майстори, които работят всеки ден, дори майсторите да сте самите вие, които сте там за да боядисвате, е възможно да се направи светкавичен основен ремонт. Но да, ще трябва да оставите отворени шкафове и прозорци и врати, защото иначе ще избие муха. Ако живеете във Варна, Бургас или където и да е около море или с влажен климат, силно препоръчвам инвестиция в влагоабсорбатор. Повече за опита ни с мухала разказвам в това видео, линк към него ще оставя в описанието. И това е всичко за днес. Ако видеото ви е било полезно или интересно, покажете ми го с палец нагоре, ще ми стане приятно. В коментарите може да споделите ваши грешки или уроци, които биха били полезни за други, на които им предстои ремонт. Радвам се, че бяхме заедно, ще се видим отново в някое следващо видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!